Не мога. Чекай. О! Игра. Не знам дека е то. Тоа ли е бе то? Не е бе то. Опять чуто съм. Опять ти, майде. Не бе. Има поеден шут. Много по-гладен имам. Ясно. Не е погодил! Не се яки това. Не погоди, не, мам! За мен да ми видите. За мен, як това? Не бре! То не е погодил! Не бе. Не погоди! Четвърти път. Не е погодил! Айде, ти си. Ако погодиш, я просто промашам да ти поведам. Не погоди! Не може да го гледам, ли? Това може да бъде. Ако промашиш, победам. Айде, Ритай, ако промашиш, аз победам. Ако ми погоди? Ако погашиш, аз ще ги бъде. Победа! Ей! Еле! Чао!